Здравейте, приятели, и добре дошли в кухнята на Снежи. Днес ще направя една вкусотийка с люти чушки, която много обичаме вкъщи. Всъщност това ще са пържени люти чушки, мариновани за директна консумация, стават готови след 2-3 часа. Измила съм чушките и съм ги подсушила добре, след което, както виждате, махам дръжчиците и ги продупчвам на няколко места с ножа, защото като се пържат много пръскат. И това е превантивна мярка. Ето вече са готови всичките чушки. И сега е време да се насочим към котлона. В един тиган наливам олио около един пръст. Може да налиете малко по-малко или малко повече, но аз наливам горе-долу около един пръст. Виждате колко е. И след като олиото хубаво позагрее, слагам чушките да се изпържват, но трябва да ви предупредя, че много пръскат в началото. Ето виждате даже тук как изпръска. Стойте по-далеч. Слагайте ги малко по-отдалеч, защото наистина може да се изпръскате. И слагам така всичките чушки в тигана. 300 грама чушки имам аз. И след като се позапържат, ги разбърквам лекичко. Те стават много бързо, за около няколко минутки се изпържат от едната страна. След което, ето вече са готови, разбърка ги. Виждате как изглеждат, не трябва да са прекомерно припържени, тъй като ще ги мариноваме, но въпреки това стават много мекички. Вадя ги с тази щипчица от тигана, тук вече не пръска. Ето вижте и отблизо как изглеждат. Вече готови. Сега се прехвърляме на дъската, за да направим маринатата. Нагласила съм си 7 скелетки чесън, един по-голям морков и половин връзка магданоз. Слагам си моркова в купата и магданоза там също, за да не ми пречат на дъската. И сега ще си нарежа чесъна. Чесънчето ни го режа на много ситно през средата скелетката и след това на малки парченца. Виждате колко е голяма големината. Разбира се, може да си го нарежете на по-едро или на по-дребно, както на вас ви харесва. Важното е да има парченца, защото после се изяждат и те, и накрая с ножа просто ги минаваме ето така 2-3 пъти, за да ги наситне още мъничко. Но както ви казах, всичко в тая марината се изяжда. Продължавам с моркова. Чесъна го сложих в купичката. Моркова също ще го нарежа на горе-долу такива парченца, даже малко по-едрички. Срязвам го през средата и след това го правя на лентички, но както ви казвам, може да си го нарежда на полумесеци, просто въпрос на вкуси. Ето да нарязвам си морковчето. Виждате колко са големи парченцата, слагам го в купата. И ще продължа с магданоза. Нарязвам го и него. Аз слагам половин връзка магданоз, може да сложите и повече, ако искате, но това е достатъчно за това количество според мен. Слагам всичко в купата, след което, разбира се, трябва хубаво да си разбъркам продуктите, за да се смесят. И съм си нагласила 200 мл. Оцет. Изливам оцета директно в купата при нарязаните зеленчуци, разбърквам лекичко, за да се омесят хубаво. Още от сега за уха толкова приятно, след което добавям 2 супени лъжици олио. Измервам си ги така с една лъжичка. И след като добавих олиото, добавям и половин чаяна лъжичка захар, след което добавям и половин чаяна лъжичка сол и започвам хубаво да разбърквам маринатата, за да може все пак солта и захарта да се поразтопят. След като вече съм я разбъркала, започвам да си добавям изпържените чушчици с щипката. И след като ги сложа в купата, ще се разбърка отново. Тая купа на мен ми е идеална, приятели, събираме се тая доза, която винаги си правя. Иначе, ако нямате купа, може да използвате и буркан, не е проблем, аз някога го правя и в буркан. Но този път реших да ги направя в тази купичка. После най-накрая просто ще ги запечатам отгоре с фолио и ще ги сложа в хладилника. Издържат така около седмица, но те, да ви кажа, не остават седмица вкъщи, изяждат се много бързо. След като ги разбърках, ги заглаждам отгоре. Виждате, маринатата напълно ги покрива. Сега ще ви покажа с лъжицата, като ги загладя. Ето, виждате как
маринадата си е напълно догоре, точно 200 мл оцет стигат за това количество. И ето ги вече след няколко часа моите чушки са готови за директна консумация. Много ги обичаме. Ако обичате лютичко, просто това е идеална разядка, идеално мезенце към всяко едно ястие. Ами благодаря ви, приятели, че гледахте видеото до края. Чао, чао и до следващия път!